Здравейте, почитатели на Балансирано и Вкусно! Вече съм на новото място и вече съм в новата кухня. Запознайте се, зрители, кухня, зрители. Много ви е приятно. И така, през изминалите няколко дни нямах много време да снимам каквото и да било, тъй като се премествах и ми беше малко сложно с това нещо, но вече всичко е наред. Нагласих си нещата и днес ще ви покажа едно брутално яко десертче. Това си го измислих сам. Всъщност го откраднах. И в крайна сметка се получи един доста добър десерт, който вярвам, че ще се хареса и по вид и по вкус на всеки един човек, който обича шоколад, тъй като е доста шоколадов, с много хубава хрупкава коричка от бисквитите. Не съм използвал масло за това нещо. Сега ще видите в самото видео как точно става тази хрупкава хубава коричка. Хрупкава хубава коричка, много хъта се събраха, но както и да е. Та, видеото е доста дълго, възможно най-много го съкратих, така че да не става досадно, но пък все пак да видите целият процес по приготвянето на това нещо. И преди да започна с самата рецепта, абонирайте се, харесайте видеото, коментирайте, тъй като това е изключително важно за мен и по този начин ставаме все повече и повече хора в този канал. Целта в момента е 2000 последователи, абонати, приятели, както там се казва. И надявам се да ги достигнем до края на този месец. Ще бъде доста трудно, но надявам се не е невъзможно с вашата помощ. И нека видим видео. Това са всичките необходими продукти, които ще ни трябват за тази рецепта. Като на първо място ще започнем с приготвянето на коричката или на блата за този тарт. За целта ще ни трябват бисквити, в зависимост от големината на нашата форма, в която ще го печем. Слагаме и различно количество. Тук добавих 6 бисквити, в последствие добавих още няколко, тъй като не бях точно сигурен колко ще ми трябват. Тази рецепта я измислих и направих още от първия път, така че в последствие ще видите в самия клип, че имам и някои неуспешни опити, но за сега ще ни трябват 8 бисквити, които трябва да начупим с блендера колкото се може по-малки парченца. Ето виждате колко са ситни. И за спойката, вместо да използвам доста високо калоричното масло, ще добавя малко банан, който да слепи всичките трохи и те да станат една хубава коричка. Добавям и малко ванилия. Проверявам от време на време дали не е сухо или дали не е прекалено мокро. И ако е сухо, добавяме още малко банан, ако е мокро, добавяме още бисквити. В случая ми се стори, че е добре и реших да го сложа в формата, но в последствие се оказа, че ще ми трябват още малко бисквити и дори още малко банан, така че да стане още малко по-слепнато. Ето тук първия неуспешен опит за тази рецепта. Сложих и хартия за печене, за да може да се отлепи малко по-лесно в последствие. Как правя коричката? Ето така, с чаша образувам и един борд, който да ни послужи да задържи шоколадовата смес, която ще направим малко по-късно. После си помагам и с ръце, така че да се получи един хубав ръб и да ми видите и прическата. Така, тук ми се стори, че е прекалено тънък слоя и реших да добавя още малко бисквити и още малко банан. Добавяме, може би,
даже не може би, а половин банан и 10-12 бисквити. Отново в блендера ги слагаме и вече след като ги блендираме сме готови да направим същото, което направихме преди малко, но този път официално и финално. Както виждате, трохите са доста по-големи вече. И сипваме си всичко това в формичката отново и правим абсолютно същата процедура. Този път вече е малко по-дебел този слой и мисля, че не сбърках като добавих още малко бисквити. Може би щеше да стане и с количеството, което бях сложил първия път, но пък не исках да рискувам и затова направих втори опит, който беше и успешен. След като направим и хубав ръб, предстои да го сложим във фурната на 200 градуса за около 15 минути или докато се втвърди. През това време слагаме си обезмаслено крема сирене. Ванилия, есенция от ром, малко кафе, инстантно кафе, подсладител и доза и половина протеин. Впоследствие увеличих протеина до 2 дози. Слагаме и 35 грама какао. Използвайте хубаво какао, тъй като иначе няма да се получи толкова добра и вкусна шоколадовата смес. Всичко това отново разбъркваме. Тук ми се стори прекалено гъсто, затова добавих малко скир, който е около 50 грама, така че да втечни леко това нещо. Добавих и другата половина от втората доза протеин и вече ми се стори малко по-добре. Но пък в крайна сметка реших да сложа още половин пакетче крема сирене, въпреки че можеше и да не ми трябва, но това е в зависимост от големината на формата. След това може да минете и без тази стъпка с този изомалт, който втечних, около 70 грама изомалт и около 7 лъжици, чайни лъжички вода на микровълновата, докато се втечни до такава степен, че може да се изсипе. Комбинирах двете смеси. Този изомалт го сложих, за да може да се втвърди в последствие още по-добре този тарт, но съвсем спокойно може да го изпуснете и да добавите просто две пакетчета крема сирене. Ще стане по същия начин. И тук вече започваме с арт частта, където ми предстои да обеля и нарежа на някакви малко по-интересни и четвъртити формички тези плодове. Избрал съм някакво златно киви, хареса го в магазина, стори ми се добър вариант и е доста по-сладко и меко от останалите, които видях там. Използвам и нектарина. Нектарината беше доста вкусна, но избирайте да не бъде мека, защото ще се разтече и няма да стане добре. Това е една смокиня, която имаше доста приятен и интересен цвят и текстура. Слагам и портокал. Тук може би можеше да се постарая малко повече с вида на портокала, но пък не беше чак толкова зле. Крушата също беше доста добра. От нея използвах така доста голямо парче и се вписа много добре в шоколадовата смес. Слагаме и банан. Взел съм този лимон, за да намажа плодовете, които потъмняват след като бъдат обелени, за да се получи малко по-хубаво като цвят. И намазвам банана с лимон. Тук си дорязвам и малко от кивито, малко от смокинята. Ябълката също трябва да я намажем с лимон, тъй като тя също пожълтява, покафенява и става с лош цвят.
вече блатът е изтинал. И докато нарязваме всичките тези неща, слагаме си шоколадовата смес в хладилника, докато постегне леко, но все още да е течна. Разбъркваме. Ето виждате каква е консистенцията. И наливаме в формата. Разпределяме хубаво, така че да се получи една хубава повърхност. И не слагайте толкова много шоколад в формата, защото и самите плодове ще изместят част от шоколада и може да прелее и да стане леко грозно, но пък и доста вкусно. Тук вече започваме да си подреждаме плодовете, както преценим за добре. Ето така реших аз. Махах част от водата с салфетка, тъй като се получаваше кофти. Сложих го в фризера за 1-2 часа. След това го извадих и се получи ето това. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Сигурен съм, че ви е харесало, защото десертът беше наистина доста добър. Преди малко си хапнах и последното парче, тъй като го направих вчера и днес снимам вече интрото и аутрото. Та, изядох го вече, няма повече и днес ще снимам нова рецепта, която ще видите след няколко дни. Благодаря ви отново, чао и до следващата рецепта.